Здравейте хора! Днес ще анбоксваме новите обувки на Andy Studio. Малко затруднена към продукцията, сега ще донеса... Не, няма да донеса. Така, ето ги новите обувки. Виж каква яка кутия. Имам картичка. Имам и плакат. И сега дойде време да видим обувките. Holy moly! Вижте обувките. Това е супер яко нещо. И вижте какво са ми подарили. Това. То не какви. А кулски очила. Супер. Вече си имам нови обувки. Имам си очила, с които ходя на училище. И така. Благодаря ви, че гледахте това видео. Извинявайте, малко хълцам. Благодаря ви, че гледахте това видео. И до скоро!